Йордан Юруков, не може да не сме доволни от завършка на лагера в Турция. Престижна победа 2-0 на третия по популярност румънски клуб и по успехи. Да. Радва ме мене това нещо, но най-вече ме радва поведението на, така, на моите футболисти. Показаха огромен бормен дух, нали, стояхме като отбор и в двете фази бяхме доста дисциплинирани и в фаза защита допуснахме така сравнително малко опасности, в атака бяхме много опасни и вкарахме 2 гола, а можехме да вкараме още. Така че не мога да не бъда доволен от представянето не само в тази контрол, като цяло от подготвителния лагер. Това ще я питам, една кратка оценка за подготвителния лагер. Оценката ми е положителна, свършихме доста добра работа, това, което бяхме запланували. До голям процент го така свършихме. Дано живи и здрави да продължиме с доброто представяне за напред, защото знаем, че нямаме право на отпускане. Опитваме се всеки божи ден да се развиваме, да усъвършенстваме някои компоненти от играта и мисля, че до този момент сме на правилен път. Готов ли е ЦСКА за атака на FBET Лига и за мача за купата с Локомотив Пловдив? До този момент от това, което показвам, сме готови до толкова, че не на 100%, но се надявам в предстоящите матчи да се подготвим още по-добре. Караме го матч за матч, дано накрая да бъдем крайни победители, в което аз не се съмнявам, но все пак знаете, че това е футбол, всеки матч излизаме за победа. Благодаря ти и успех искрено през пролетта. Благодаря и аз. Борис Тютюков, свалихме го буквално от рейса, но той пък свали румънците с първи гол. Мнението ти за матч? Мисля, че се получи една добра контрола с един сериозен противник. Важното е, че издавахме победители и че сме с суха мрежа. По едно време мислех, че матча няма да завърши. Много ли бяха така страстите вътре на терена? Имаше емоции, все пак са румънски тим. Имаше доста единоборства, но мисля, че нашия отбор се представи доста добре и повечето от единоборства ги спечелихме. Да не те задържам повече, готов ли е ЦСКА за пролетния сезон, за атака на първото място и за мача на Лута с Локо Пловдив за купата? Надявам се, че сме готови, да. Успех в родния ти Пловдив, да вкараш 1-2 гола и там. Благодаря ви на вас.